Следващия вид покрив, за който ще разкажем, това са керамидените покриви, като тук ние използваме универсална регулируема кука, която може да се монтира както на двуредова, така и на едноредова конструкция. Тук куката директно се монтира посредством винтове към гредите на покрива. Към самата кука посредством T-болт се монтира профила 40х40 квадратен профил. За монтаж на панелите към самия профил се използват клипсове, които са с щипка, която директно се втракват в колечето на профила за много бърз и лесен монтаж. За керамидените покриви предлагаме и втори вид кука, като тази, която сме показали, се монтира директно на летвите, върху които се впът керамидите и самата керамида, като тук има болт, с който да се регулира широчината. Куката има две рамена, като това може да се върти за монтаж както портретно, така и пейзажно. Като към куката се монтира профил с страничен канал и към този вид профил се използват и клипсовете, които са с минерал гайка за бърз и лесен монтаж.